50 км северо-източно от Париж се намира малкото градче Шантии, известно най-вече със своя замък, построен през 1560 година за херцог Андьо Монморанси. Днес замъка се помещава и музеят Конде, показващ една от най-големите частни колекции от произведения на изкуството в света. Разказвам ви всичко това, защото аристократичният имот е дом на може би най-прочутия крем във френската кулинарна традиция. Според една широко разпространена легенда за баща на това сладкарско изкушение, носещо името на замъка, се смята известния Франсуа Вател, дворцовият готвач на Луи II дю Бурбон, принц дю Конде. Принцът е представител на странична линия на управляващата династия и втори брат овчет на крал Луи XIII. Франсуа Вател пък, роден през 1631, на 22 годишна възраст постъпва като помощник готвач в домакинството на Никола Фуке, който тогава е финансов министър на все още непълнолетния крал Луи XIV. За няколко години Вател се издига до поста управител на замъка Велевиконт, резиденцията на Фуке, и през 1661 ръководи бляскав прием в чест на вече 23 годишния крал и майка му Ана Австрийска. По това време Фуке е най-богатият човек в кралството, докато в сравнение с него монархът е беден като църковна мишка. Затова и банкетът остава в историята за своята разточителност. Предлаганото меню е огромно и с множество деликатеси. Фазани, яребици, пътпазъци, риби и други подбрани блюда. В чиниите на кралските особи има злато, а за останалата част от гостите сребърни монети. 84 от цигулари изпълняват музика на Жан-Батист Люли, присъства и театралната трупа на Молиер, която представя написана от двамата специално за повода комедия балет «Ле Фаше» или «Досадниците». За десерт Вател сервира нещо съвсем просто в сравнение с предишните лакомства. Крем от подсладена бита сметана, поднесен със свежи плодове. Именно този крем е в центъра на днешното предаване, но за това след малко. Кралят е смъртно обиден и засегнат своята чест и вместо да остане да нощува във Во, веднага след вечерата отпрашва с целия си антураж към двореца Фонтенбло. А 20 дни по-късно арестува Фуке и конфискува цялото му имущество. Иска да наеме и голяма част от персонала на замъка за новата си резиденция в Версай, но Вател отказва и заминава за Англия. Оттам се прехвърля в Холандия, където получава предложение да стане дворцов готвач на принц дю Конте в замъка Шантии. 10 години след приема в Во, идва ред на нов прием в чест на краля Слънце, този път в Шантии. Принцът възлага големи надежди на това гостуване и нарежда на Вател да даде всичко от себе си. Кралската визита трае 3 дни и 3 нощи, а разкошните банкети струват 50 000 сребърни екю, преизчислено спрямо днешната покупателна способност, това се равнява на 500 000 евро. Във всичко Вател демонстрира краен перфекционизъм, но в последния ден една доставка от морски дарове се забавя. Той е отчаян и казва на помощника си: «Господине, аз няма да преживея този срам. Имам чест и репутация за губене». След което се прибира в стаята си и се самоубива, навършил едва 40 години. На една от предишните вечери отново е сервиран споменатия десерт, който Вател в чест на новия си работодател е кръстил крем Шантии. Наименованието остава за поколенията, а кремът и днес е един от най-масово използваните в сладкарството. Както казах преди малко, той представлява подсладена бита сметана, ароматизирана с ванилия. На пръв поглед крем Шантии не е нищо особено, но като се има предвид историята, свързана с неговото създаване, това вероятно е най-скъпият десерт в света. Сервиран два пъти на бляскави приеми за Луи XIV и измислен от гениален готвач и церемониал майстор с разточителен вкус, той е и нещо като контрапункт на целия онзи лукс, демонстриран в предишните блюда за тези приеми. Затова и днес една купичка бита сметана с ягоди е нещо най-обикновено, но пък неземно вкусно. Точна рецепта за приготвянето на крема ще намерите в интернет. Да ви е сладко!